Здравейте, приятели! Стават вече около 6 години, откакто започнах моя канал в YouTube, където качвам основно библейски разсъждения и видеа, свързани с свещеното писание и неговите герои. За мен това е едно огромно удоволствие, но днес имам една новина за вас и тя е, че възнамерявам да продължа с тази поредица, но да я преместя на друг канал, и това е канала на Библейска лига, където аз работя от дълги години и който е доста свързан с Библията и с тези истории. Така че там ще кача пълен архив на всичко, което съм записвал до сега. Това е последното видео, което ще бъде качено и тук, и там. И оттам насетне ще продължа с тези видеа в канала на Библейска лига. Ще ви пусна и линк и в описанието и информация как да се абонирате там и да продължите да следвате тези видеа, ако разбира се са ви интересни. А днес продължаваме с историята за изхода, но преди да продължим ми се иска да ви задам въпроса: понякога чувствали ли сте се, че изпадате в ситуация, която единствената и основна дума, която може да опише, е клопка и безизходица? Така са се завъртяли обстоятелствата, така са се сгъстили облаците, така се е объркал живота, че изведнъж вие сте в една много безизходна ситуация. На едната страна проблем, на другата страна проблем. Напред пречка, назад опасност. И вие сте хванати в един капан. Аз съм имал такива ситуации. Една от тях, ясно си я спомням, тя беше в казармата. В първите месеци от това незабравимо преживяване в живота на мъжете от моята генерация, които ходеха войници. И на никъде. Просто не виждах никакъв изход. Имах проблем с старите войници, които ме тормозеха, и аз просто не знаех какво мога да направя. Нито да им се противопоставя, нито да им се подмазвам, нито да се измъкна някакси оттам. И единственото, което ми оставаше, е някаква божествена намеса. Но, както и да е, моята история някой друг път. Днес ми се иска да погледнем за един изключително ключов момент от историята на Божия народ. Момента, който идва веднага след излизането им от Египет и тръгването им към обещаната земя. И тази случка ни е описана в книгата Изход, 14 глава, от 10 стих надолу, и там пише така: А когато се приближи фараон, израиляните повдигнаха очи и ето египтяните идеха след тях. Израелтяните твърде много уплашени извикаха към Господа. И рекоха на Мойсей: понеже нямаше гробища в Египет, за това ли ни изведе, за да измрем в пустинята? Защо постъпи така, като ни изведе от Египет? Не ти ли казвахме в Египет: остави ни, нека слугуваме на египтяните, защото е по-добре би било за нас да робуваме на египтяните, отколкото да измрем в пустинята. А Мойсей каза на народа: не бойте се, стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас. Изключително драматична ситуация. Ситуация, която идва веднага след събитията, за които си говорихме предишния път, а именно язвите, които нанесе Господ над египтяните и над фараона, който обаче не можеше да си пречупи егото и да постъпи по правилния начин и трябваше да понесе всичките наказания, язви и поличби от Бога, докато накрая не се стигна до най-страшното. Господ изпрати един ангел-погубител и изби всички първородни чада на египтяните, човек, животно и така нататък. Ужасяваща история. Вой се надигна до небето и тогава фараона каза накрая: излизайте веднага, напускайте Египет, веднага. Те трябваше да станат през нощта, да вземат всичките си багажи и да тръгнат веднага на празника на Пасхата, който означава да подмине Божия гняв, да те отмине онова зло, което върлува навсякъде. И те си взеха и недопечените питки и така и до ден днешен, когато евреите празнуват Пасха, ядат безквасен хляб. Сега, между другото, сме в точно този сезон на Пасхата. За нас, християните, разбира се, това е не само Пасха, но и Великден, когато ние празнуваме Възкресението на нашия Господ, и тези два празника по един уникален начин се съчетават, за да свържат онова жертвено агне
с което евреите трябваше с чиято кръв евреите трябваше да намажат портите на вратите си, за да ги подмине злото, така и Христовата жертва застава между нас и нашите грехове и нашето осъждение, за да ни подмине Божия гняв. Та бяха напуснали евреите Египет, бяха свободни. Изведнъж обстоятелствата се бяха подредили много благоприятно в техния живот. Изведнъж беше дошла неочаквано тази свобода, Господ се беше проявил, чрез големи чудеса ги беше извел от Египет и те изведнъж бяха свободни. Но сякаш свободата сама по себе си, тя не променя всичко. Представете си един затворник, който до вчера е излежавал присъдата си и изведнъж са го пуснали на свобода. Той излиза извън тежките порти на затвора, поглежда назад стените и телената ограда и е свободен човек. Но знае ли той как да живее живота си? Той седи там объркан, чуди се на къде да тръгне. Божия народ тръгна и писанието ни казва, че Господ не ги приведе през прекия път към ханаанската земя, защото там имаше едни свирепи войни, та да не би да се оплашат и да се върнат обратно в Египет, а ги преведе през пустинята и те накрая стигнаха до бреговете на Червеното море. И в този момент фараона си каза: охо, ето, сега е моя момент. Нещо се отпуснах, нещо се разсеях, нещо мекнах, нещо ми стана мъчно и тежко заради ужасиите, които ми се случваха. Но не мога аз да си позволя властелина на този свят, който съм аз, един бог, едно създание с толкова мощ и сила, да ме разиграва една такава група хора. Аз ще им покажа кой е истинския владетел. И той се устреми към евреите с цялата мощ на египетските армии. И ги заклещи там, в това тясно пространство, на скали от двете страни, море отпред и неговата армия отзад. И в този момент евреите извикаха към Бога и към Мойсей и казаха: не ти ли казвахме, че по-добре е да бяхме си останали в Египет? Ами не бяха го казвали. Поне ние, които четеме историята, не виждаме такова нещо. Но в този момент на колебание, те започнаха да пренаписват историята и своите реакции. Да казват: ние всъщност се съмнявахме, че ще стане тая работа. Малко рисковано е цялото това начинание на излизане от Египет, на отиване в някаква непозната земя. Честно да ти кажа, съжаляваме, че тръгнахме. Май ни беше там по-спокойно. По-добре да бяхме слугували на египтяните, да, не е много приятно, отколкото да измрем тук в тая пустиня. И ето го това робско мислене. Това усещане за невъзможност да промениш живота си. Че това новото, което е дошло, всъщност даже ти усложнява живота. Ти си поставен в една клопка, в един капан. И те извикаха към Мойсей. Сега, на Мойсей също надали му е било много приятно и много лесно. Той също, подобно на тях, беше изпаднал в тази безизходна ситуация. Но това го прави него велик водач и Божий човек. Че той в себе си имаше и една друга мисъл. Той помнеше нещо повече от това, че в Египет може би щяха да оцелеят и да бъдат роби, да стоят около казаните с месо и да ядат хляб и лук и чесън и така нататък. Едни оплаквания, които по-нататък продължиха евреите да си спомнят така с мило чувство за робското време в Египет. Това го виждаме и до ден днешен, между другото. Една носталгия към едно минало, което е било с доста ограничени свободи, но поне е имало някаква сигурност за хората. Мойсей помнеше и нещо друго. Мойсей помнеше нещо, което се беше случило току-що всъщност. А именно великата мощ, която Бог показа, извеждайки своя народ с силна ръка от Египет и наказвайки целия египетски народ, най-вече фараона, за неговото твърдоглавие и коравовратност. Той помнеше великия Бог, който ги беше извел. И се обърна към народа си и каза 3 ключови неща. Не бойте се. Не бойте се, когато изпадате в тези тежки ситуации. Вярвам, че това е посланието за нас днес.
Когато всичко се обърка, когато се сгъстат облаците, когато штракне капана, не бойте се. Това не е края. Това не е всичко. Тези обстоятелства около вас, които така негативно са се завъртяли, не това е всичко. Има нещо отвъд. Стойте, беше втория му повик. Стойте, останете, бъдете твърди. Отстоявайте позицията си. Отстоявайте позицията си на свободни хора. Отстоявайте позицията си на Божии хора. Дръжте се достойно в тая ситуация. Не дейте да се оплаквате и да се жалите за робското си минало в Египет. Стойте здраво. И на трето място, гледайте. Гледайте към избавлението. Сега, преди да кажа няколко думи за избавлението, ми се иска да поговорим набързо за това колко е трудно да дадеш едни такива съвети на не просто на човек, а на група хора, на цял един народ, който живее с робското си мислене, с робската си психика, с робските си инстинкти и навици, и да кажеш: дръж се достойно, отстоявай свободата си, не бой се от насилника, от агресора, от оня, който е мощен, и тебе ти се иска да приведеш кротко главичка, защото острата сабя може и да не те посече. Как се променя това робско мислене? Как се променя един народ, който е бил в робство 400 години и постепенно се е сварявал като жабата в тенджерата, неусетно, докато накрая не се е пропило това мислене робско в тях? Как човек да промени навиците си? Как човек да промени мисленето си? Как човек да промени поведението си, което поставен в едни такива трудни ситуации, всеки път ти си реагирал по определен начин, може би не особено правилен? Откъде идва тая сила? Откъде идва тая промяна? Как можеш ти да станеш друг човек? Ключът, според мен, тук се крие в третия съвет. Гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас. И когато се поразрових в думичките, които се използват тук, всъщност тази дума е много славна. Думата избавление. Защото тази дума в стария превод е спасение, а на еврейски думата е Йешуах. Гледайте Йешуах, спасението. В случая това е глагола спасение. По-късно Моисей кръсти с такова име своя най-верен помощник, Осия. Прекръсти го на Йешуа, Джошуа на английски, Исус Навиев в нашите библии. Гръцката версия на Йешуа е Исус. Гледайте към спасението, което Господ ще извърши. Гледайте към вашия Спасител. Гледайте към онзи, който започва вярата във вас и който ще я доведе до съвършенство. Само Бог може да те промени и да те избави от твоите навици, от твоята робска психика, теб и мен. Разбира се, аз не го говоря това от позицията на някой, който съвършено се е научил да се справя с страховете си, с объркването си, с паниката и желанието да прави крачки назад, след като е пристъпил плахо или по-смело напред. Но според мен тази история ни дава една уникална рецепта. Когато сме изплашени, когато сме объркани, когато дори започваме да се съмняваме в решенията, които сме взели, не бойте се. Стойте твърдо и гледайте Йешуах. Гледайте Спасителя. Понеже Той е силен да ви промени и да ви направи свободни хора. Да промени инстинктите ви и да ви даде истинската свобода, след като сте го познали. Така че, приятели, когато се объркват нещата в нашия живот, истории като тази ни окуражават. Да не се боим, да стоим твърдо и да гледаме към нашия Избавител. Нека да гледаме към Него в трудните моменти от живота и нека Бог да ни благослови.